Да окачи ми него сън така. Викай го. А, да. А, тука, Дарче. А, тука. Я ли си, какво ще ги правите? Взимате ли? Дай. Дай, ма. Дай. Дай. Завърта право фаща. Дай. Дай. Готово. Май клип пише. Май да. Клип записвам. Дай. Тя така никога не е държала. Се научи, бе. Дай. А някой не сте ли виждали мъжко такова, бе? Дай. Пази се обаче от главата на лисицата си, пази. Това е хубаво, да е. Да го хапала. Никога не. То за първ път вижда лисица. То на година и 3 месеца. Да. Чак пак 4. Той ги видял. Той каза, че е видял 4-5 лисици да бягат. Ти виждал ли си 4-5 лисици на едно място?